Здравейте хора, аз съм H801 и сега ще играем Minecraft. Добре хора, видях, че няма да гледам, защото телефона ми е тъп. Don't wait for Robbie Hole, baby. All we waiting for when to hear the love and noise. Хора, може и малко да си поиграем, това може и да го излезе, но може и да не го. Мисли да не го излезе. Just a baby. 2 минути вече изгубих. Добре хора, най-накрая влезнахме и какво ми изписа? Google Record Set Crash. Crash на умия Minecraft. Minecraft нещо не крашна. Вид мод Minecraft. Не. Изчакайте малко. Добре, идем на 1.1.0.9. Ще играем с нашия скин. Добре, пак ще пал. Добре, пак сме в играта. Конформ. Сега на основата ми скинче и да започнем. И сега. Свидетели на достигането на могъщ магиосник на злото. Моргана Le Fay. Тя се превърнала в опасния враг на Мерлин. Ние служим на хората.
държа на никого. Тя справи се добре. Донеси заклинанието. Така Моргана получила най-опасното заклинание, познато като възкресението. Чрез него се здобила с силата да възроди армията от отвъдното и да пороби човешката раса. Ще се казва... Света ще се казва H8... H8... на... Жертвала за Балтазар, като затворила душата на Моргана в собственото си тяло. И Моргана започнала да я убива отвътре. За да спаси живота на Вероника и да Наван и хора трябва да спину с клипа, защото по-скоро да, трябва да спину с клипа, защото след малко трябва да се къпя и съжалявам, че нищо не видяхте. Ще го продължа в следващия епизод. Ще се видим в следващия епизод.